Значи днес ще играем Minecraft. Един цап, който леко съм го развил. Дори не бих казал леко, но много. Почвам да снимам сега, а не миналия път, защото не мисля, исках да развия колко да имам къща и градинка и много храна, нали, което и трите неща ги направих, намерих село, хора, не съм го грабил нацяло, аз не съм направил чак толкова много. Вижте какво имам. Добре, хора. Ето, виждате. Смисъл, ето, хора, ето тук са ми прасетата. Ето тук са ми кравите, между другото. Някой от ето вижте, имам 14 овце. Хранене. Хранка. Хранкане. Хора, ето, опитвам се да взема момента експириенса. Да, хора, спокойно. Няма да те... От това ще от дърво. Но просто бях... готвил... Хора, ето в момента ще правим вторият етаж, който мисля да го развия с дърт. Където ще сложим дърво всъщност. Ето хора, тук всичкото това ще е дърво. И този епизод мисля... това е първият епизод. Независимо, че вече съм се разбил код за трети епизод. Ще го късна 3 в 1, защото просто имам 3 епизода разбити в един. В момента правя втория етаж, който е много... Това е мястото, където ще... Това, което в момента ще определим цялото с дърво, хора, така че... О, не, хора, има скелет. Аз нямам стрели, надявам се да ми пусне стрели, защото имам лук, обаче нямам стрели. Хора, виждате, направил съм си Iron сечива, обаче Iron сечива. Сега имам Iron меч, имам Iron драгон, но нямам Iron. Това ще ме убие, така че ще гледам да страня водата. Гледам се към него. Да сега пускаме 200 на видеото. Хора, виждате. Виждате докъде ми се е развила градинката. Виждате се, че не съм много умен.
Хора, използвам... Окей, ще използвам този път меч. Хора, между другото, ако да... Сигурно не знаете, да, 100% не знаете. Смисъл, това ми е нещо, което много обичам да правя. Да убирам градини или нещо, което нещо обичам да правя. Само да си взема семената и всичко. Значи, хора, това ето, в момента хранене. Съжалявам, но ще трябва да... Хора, съжалявам за тези шумове и това тъпто. Обаче гледам геймърки в момента. И така, изчакайте за малко, хора. И така, хора, това е баба ми. Малко дойде да ме пита за едно нещо. Да. Опа. Ето, хора, соплинг. Гадно. Хора, имам кокъл, който мога да си го използвам. Не знам за какво, може би да си пребърка куче, което с един кокъл, хора. Ще се опитам все пак с един кокъл, колкото да е малък шансът. Ще се опитам, защото някои кучета наистина искат един кокъл. Искам да намеря подходящото дно. Хора, нямам време, само че хора ще отидем за куче утре в утрешния ден. Не, в смисъл не наистина утре ми, защото в играта не малко ми много по-красиви от не истински, така че хора, между другото аз трябва да осветя тук, защото не искам да ми се спалват гадори. Не искам да ми се спалват от негнусни същества Майнкрафт зомбитата. Хора, това, който е гледал Ерекса, ще го знае за какво говоря. И в момента така правим. Хора, чуете защо осветявам навсякъде буквално? Защото тук ще си правим селище, наше селище. И хора, ще отсветя сега животните. Не искам зомбита при животните. Хора, ще си взема храна. Ето, хора, 14 пържури на мястото на кокълите. Морете.
Какво се прави? Хора, паците и скелетите ги убивам. В смисъл, паците ги убивам. Те скелет. Значи зомбите О, хора, крипъри. Съжалявам, хора, но много трудно се бият крипъри. Да се насрани. Сега ще легна, за да не се спават повече. Още си осветя целия сервер. Да се надяваме, че няма крипъри и скелети тук. По-набързо сега няма да има крипъри и скелети и такива вече. Добре, да крипъри ще има, но скелети, зомбите и паят. Скелети, зомбите и паяци ще можеш само далече да идват, което ще е плюс. Надявам се да искат само един кокъл, защото не съм убивал скелет вече. И така, хора, ако знаете какви приключения преживяхме, в началото беше много гадно. Хора, ето го селището, виждате тиклите сигурно вече. Там имаше и кученци, така че искам да намеря едно от тях поне. Ето до един селеник вече е там. Хора, ето я градинката, по която аз се ориентирам. Значи хора, много гадно, че понякога така става, но смисъл. Аз като видя градинка и бум. Смисъл, хора, тук дойдох само за картофи или моркови, да може да се пързака прасенцата. А не си ги бях хванал само. Значи хора, аз имам и хляб, който не ползвам за сега. И не се опитвам да ползвам. Хора, да се надяваме. Не, хора. Той ми искаше повече, така че навял. Ой, вижте го, кой сладичко. Ой, вижте, биби вълчи. Ой, биби вълчи. Ой, биби. Хора, смисъл. Сега да видим колко Не, нямаме пайжина. Окей, хора, ще си... Смисъл... Ще се опитвам да целя хора скелети. Така че всичко, което... Хора, и пак си ги взимам, така че... В смисъл, хора, вече се ориентирам по това. Ето, тук има доста дървет, хора. Ето, овце. Тук много има. Но овце не ми трябват, може би само за храна и ако искам да правя нещо отвън, но овце в Майнкрафт аз обикновено не обичам. Хора, няма да познаете каква имам. Това хубаво. Хора, не видяхте каква ферма имам. Много добре съм се развил, хора. Само мога кажа, поне от мое лично мнение. Се развивам доста добре. Вече съм 12-ти левел, което значи, че ще мога скоро да енджантвам работи, което значи, че трябва само да намеря диаманти и хора съм вече за енджантване. За диаманти и да, това е. Само диаманти ми трябват, хора. На мен ме пусна на ебати чойтърското място. Хора, мен ме пусна на много хубаво място. Просто не знаете, че ви пише име на света. И написвате Александрия.
или за така. Хора, това ще го оставя тук. Всъщност тук. Това ще си го взема. Искам просто да имам 30 точно. Мога и да са ми 30, но ама... Хора... Всъщност ще махна още едно дърво по пътя. Защото искам да съм... Хора, ако се чуете кога ще ходя в мина, аз вече съм ходил в мина. Дори имам още 8... Хора, пишете ми какво да правя с тези 18 айрон. С кофта, между другото да си взема вода с кофта и да си оставя някои неща. Хора, ако се чуете защо специално отидох, сега ще ви кажа защо специално отидох с дърво. Не само защото просто ми трябва дърво, защото просто как да го кажа, ми трябва още един чест, за да мога да се побера в чест на нещата. Хора, там имам чест за нещата, които не използвам вече, които преди може да съм използвал. Кой ще изчакам, докато когато цялата градинка стане готова, ще я обера вече. Ама този път, нали, сериозно, буквално. Ще я обирам. Буквално в момента ще си оставя някои работи. Хора, тук виждате, оставям дърта, този камък, ротен фреша, семената, ябълките, картофите, двете пилета. Не, 18 айрон си го взема. Също... Айде ще си взема прасето, защото... И хора, окей, това са работите. Кой ще се направя, обаче преди да тръгна още стрели, защото няма тръгна към някаква много гадна война без стрели. Кой нормален човек ще го направи? Ще ходя на война явно. Видял се е. Ще ходим на война, така че... What the fuck, хора? Окей, имам... Между другото, ако се питате, ще съм оставил златен моркова. Кожа. Ще съм оставил кожа. Хора, къде са ми... Не. Кожа обаче съм оставил, което е много лошо. Аз обикновено оставям кожа. Хора, тук ще слезем след малко. Обикновено си оставям кожа. Между другото да вземем малко от безкрайната вода. Хора, аз тук също си имам безкрайна вода, ето. В смисъл, мога просто... Хора, аз ще го убирам по най-естия начин, като пускам водата просто. Знам в мене ли? Не. Хора, да си направим айрон мотика. Мисля, освен един чест, ще направя и айрон мотика, защото просто... Ето. Айрон мотика. Готово. Опси, допси. Един чест. И да... Мисля, че това... Да, хора. Хора. Значи това е малко яко. Не малко ми много яко, обаче... Поред мен... Хора, добре, почвам да подменям.
хора, ако видя Айрон, отново си взема. Независимо, че имам толкова много, защото просто смятам в най-близко време и хора ще отзея средата точно. Опа, ей. Де се измуква, жури? Дървата по. Хора. Аз много вече хора влизам си в къщата, не искам крипъри, не искам зомбита, не искам момбита, не искам скелети. Всъщност скелети искам, обаче да са в пещерата, а не тука, дето ме убия. Мисля, хора, вижте, чакайте, те стрелите са махнали, което е супер. Сега буквално вътре в къщата ми имаше стрели. Да, хора, ще измайсторя още 10 дърво. Ето, хора, вече да го подменим напълно, тъй като просто ми се занимава. Да го подменим. Готово. Имаме стълба, имаме стълби. И още по-голямо място. Ето го втория етаж. Втория етаж е завършен. Почти. Остават ми 4. Остават ми 4 блока да изкопая с тази лопата. И след това, ако чуете, що просто тази да се издухам, хора, ще се върна след като се издухам, защото искам такова, и малко да ми се позареди още телефона, така че след малко се видим. Хора, тук, що докато си духах носа, ми вникна една много готина идея, която ще направя сега. Да си заобградя само от тази част и от онази. Това да си го заобградя само от тези две части. А другата да не я мисля. Това буквално току-що ми хрумна. И там. Хора, смисъл и това да се го оставя той.
докато ще довърша с Cobblestone. Виждате къщата ми, втория ми етап не е довършен. В момента не използвам каменни инструменти само при едно, иначе бих, обаче просто не ги използвам само заради едно нещо. Окей, хора, явно се оказа, че това не е хубаво мино. Но се оказа, че има тук много желязо. Оказа се, че има много желязо, така че... Ще се бягам от тук. Няма да ги убивам. Няма да се търся белата, хора. Хора, в този равин съм бил. Много е газно да паднете там. В смисъл, аз тук мога да кажа, че съм сравнително много близо до равина. И не искам да търся даймонд или каквото и да е около равина, хора. Тук искам да огледам за някакви пещерички. Тук. Съжалявам за това, което чухте, просто... хора, ето го. Ето някаква по-хубава пещера. Явно не е по-хубава от предишното. Излага се. Аз си викам, сега това е дълбока пещера. Но се оказа, че то няма и един пръст. Хора, пишете ми. Значи, хора, пишете си късете сървър Александрион. След това, ако намерите хубава мина, точно да пусне някъде, но много далеч тук, ама след като си тук, ако намерите мина около това място, ще съм ви много благодарен, ако ми кажете къде е, защото просто аз нямам си представа дали някъде въобще, аз нямам представа въобще дали има мини. Не съм казал, че няма мини. Хора, имам едно кожа още. Хора, намерих мина. Най-накрая. Не така, ето. Намерих най-накрая някакво место. Да се надяваме, че няма да е пълен провал като миналите. Не, хора, според мен това ще е истинска златна мина. Не, хора, това са истинска мина. Окидоки.
По-спокойно такива звуци постоянно чувам. И ако се питате, ще слезем ли? Естествено, че ще слезем хора. Нали, затова дойдохме тук. За да слезем в гадните пещери. Колко стоите спокойно зомбита, момчета. Ето ви хора. Ой хора, ой бой, ай карамба. Не съм виждал. Хората и зомбите са явно много умни. Хора, досещам се къде ще отидем. И сега, ама няма да ви хареса. Хора, който не обича хорор, да не гледа това видео, защото сигурно ще има много хорор. Тук зомбита, скелети, хора. Вижте, има и крипъри. На мен не ме изтакат крипъри. И от зомбита, и от скелети. На мен не ме изтакат нищо друго от малки зомбита, не ме изтакат мен. Аз съм... Хора, не знам. Дали искам още да отивам на там. Или просто да се връщам и да отида в тази дупка. Хора, тук ми се струва, че ще хубаво мина само. Няма да сме на тук, защото нищо нагоре ще е най-безопасно. Надявам се да не попадна на чудовище. Но аз не съм шубетел иначе. Надявам се само да не попадна на скелети, че е много трудно се убива хора. Надявам се да попадам повече на зомбите, отколкото на скелети. Не, тук няма да е подходящо. Окей, хората съм бил.
13 левел само му. Не съм сигурен да искам. Окей. Няма чудовище нитри. Майко. Гнусни зомбите просто са едни от най-ганите мобове, но по-ганни. Мен най-ганите от всички мобове са скелетите, защото те хедшотват и с един хедшот си до там. В смисъл не е готино. Хедшотно. Според мен са по-готини. Обаче най-лесни са крипърите. В смисъл най-лесни крипърите, но са много гадни, когато гръмнат, защото буквално създават още работа. Аз това обаче няма да го взема. В смисъл аз продължавам надолу така. На мен буквално не ми дреме на къде отивам. Мисля, че ако умра ще е доста гадничко. Надявам се да намеря диаманти. Надявам се, поне ако не е дълго, да намеря диаманти, хора. Но мисля вече до тук да съм. И да, хора, май ми пусна картоф. Да. Който обаче не ми трябва. Поне крипъра ми даде нещо. Дори май повече от нещо.
да пробвам.
Хора, и това беше 3 в 1, хора. Това бяха брутално яките. Хора, трябва да ми я пусне. Не ми я пусне. Ротен флеша, който... Хора, отивам до този чест. Аз съм го отбелязал с бяла вълна. И тук ще го обградя с 2 торча. Един отзад. Всъщност ще го заобградя с 4 направо. Да се вижда отдалеч, хора, по това си такова, къде ми е баралогата. Това не ми трябва, това не ми трябва, това в момента не ми трябва. Ама никак дъртът не ми трябва. На кому трябва дърт? Камъкът да си го таковам, ротен флеш тук. И да. Другите неща си ми... Всъщност това не ми трябва и... Всъщност това ще ми трябва и това ще... Хора, виждат какви работи имам. Между другото, кол имам ли? Да, имам кол. Имам 30 кол. Не знам как не съм го таковал. Хора, сега скачваме на втория етаж да го довършим. Той ще е без прозорци. Защото просто така искам да е без прозорци. Хора, мисля до тук да е този епизод. След като довършим това, хора, след като си го довършим, спираме епизодчето. Това направайте и да се стои. Да. Няма да се вижда толкова. Ето. В смисъл никой не го интересува. Мен си ма кефи той. Не знам, някой от вас кефи да го тъй, защото мен много ма кефи. Много яко изглежда така според мен. Хора, и смисъл ще вземем сега веднага врати, хора, веднага врати да си взема. Хора, и днес също за жалост не можахме да направим това, което исках. Защото все нещо можеш да пречи, хора. Все нещо ми пречи и така да. Хора, между другото, ако искате да си направя моя си мина, а не да влизам в някакви дупки, ето, ако се чуете защо този етаж е отвънка, защото просто мисля това да го... Опа, не, това ще е като прозорец. Да, това ще е единствения прозорец тук. Така че ето хора, как се получава. В смисъл, това не е кой знае колко голяма работа. Кой ще си... Всъщност, когато завършим официално втория етаж, след малко имам предвид, официално ще приключим, като за целта хора ще направя нещо, което много искам да направя. Това е нещо, което много искам да направя, защото уж ми казват, че може, аз не съм го пробвал. Пробваме да
с градината за финал ще вземем градината с вода, за да видим дали ще са такова, дали ще се им махне. А между другото, хора, ще си направим както някои, ако могат да забележат. Ще си направим и още стрели, не знам на колко нема. Една обикновена дава 4, така че значи окей. Оставям всичко, което не ми трябва в момента. Ще го взема. Това не ми трябва. Да разпределя кола. Девет на 9. Значи едно айрон, един кол. Ако стане хора, така, сега заливаме опса, хора, оставих си кофта с водата вътре. Между другото, мисля да се оставя тук и щит, който хора, щитът ми вече няма да го ползвам. Да взем кофта с вода. Щитът ми вече няма да го ползвам, защото съжалявам, че пак има един час видео, само че е просто леко, малко... Да. Вие ще ме разберете сигурно. И поне тези, които могат да ме разберат. Ще ме разберат. Сигурно. Ще таковам така. Ще си обирам така градинката вече, защото просто много ми е гадно. Така като става да не може да се обира градинката. И ми става много гадно. Затова се реших да пускам вода вече. Няма значение колко унищожава, няма значение кой унищожава. Просто така ми е най-лесно да се обирам градинката. Затова, че съжалявам за хората, които харесват, ама съжалявам за хората, които не искат така да я обирам, но сори, няма как да не обирам така. В смисъл, хора, вижте, така е много по-лесно. Сега само ще се обера, хора. Значи, обирам си всичко в момента. Ето сега. Ей, сега, например, ще храня животните. Опси-допси. Обаче хора, инфото ще... Хора, аутрото вече наближава. Аутрото вече наближава. Наближи дори много. Вече така, че... Не искам те, които ще им е леко тъпичко да се обиждат, но... Да, вече няма да ми трябва.
Аз пък кокошки не знам защо са ми качен. Ако някой сега ще ми каже, вземи си кокошки, съжалявам, не съм тези работи. В смисъл не обичам да правя такива работи. Така че сори, няма да се взема кокошки. Колкото и от вас да искат. Няма да го направя, хора. Няма да се прецаквам света. Казвам, няма да се прецаквам света, защото кокошките постоянно прецакват нещо. Защото те просто не спират. Хората просто не спират. Кажеш им, спри, няма спрат. Така че хора, в момента това е за хората, които ви кажат защо не си взимаш кокошки ми. Що просто ще ме разрушат градинката и после се изнервят толкова много, че не знам какво ще направя. Сигурно ще спра цялата поредица. Ако ще чуете кой, освен кравите чувате, да ходи, това е баба ми, защото тя дойде да види какво правя. За което между другото много им благодаря. Само искала да помогне. Хора, вече направил, вече ми... Хора, от всякъде ме бият. Хора, ще умра. Ще умра. Ще умра. Хора, трябва да... Не, в играта имам предвид. Това е баба ми отново. Хора, надявам се да успея. О, не, хора, паяк. Хора, гадно, че не намерихме диамант сега, ако имах диамантен меч направо. Много зловещи звуци се чуват в момента, обаче просто нямам време, хора, да се надяваме, че ще имам да спа. Ще мога да спа сега. Ние хора за сега не можем да спим. Ще изчакам това зомби. Когато зомбите решат да ми дадат да спа, тогава ще ги пусна. Не. И хора... Ой, хора, легнах. О, хората, аз не. Хора, гледайте колко са ми обувки. Не. Още аз правя айрон обувки сега. Хора, взимам айрона и справя айрон обувки. Защото много ми трябват. Очевидно. Ще нахраня между другото ще нахраня сега прасета и кравите. И да. Ето. Това не знам защо нямам пера обаче. Ето, хора, си сложа за сега щита независимо какво има, защото ето виждате гаски, хора, има някои зомбита с гаски, които аз много мразя да убивам. Бум.
Бум, чикалака, дум, бум. Хора, как да го кажа? Ротен флеш няма да ми трябва. А тази газка може би ще си я... Не, тази газка ще я запазя за недър, хора. Ако се чуете откъде имам тези златни обувки, сега ще ви разкажа. Нали преди да почна да снимам, нали смисъл недър порталче такова. И нали какво такова. И бум. Още мога да си направя още... Хора, ще имам 10 стрели. Опс, аз забравих да си оставя ротен флеш. Хора, ако знаете колко много ротен флеш имам. Не знаете колко много ротен флеш. Къде е баба ти? Извиняй, дай да ме снимам. Ей, там е. Къде са? Хора, ето го. Да се да. Изчакайте, хора. Хора, вече правят 3 в един. Хора, 3 епизода в един. Ще му правям, че го правя, но и правя го. Хора, мисля другото да е... как да го кажа? Семената, които им трябват. Хора, между другото, пшеницата да я оставим тук. Хора, имам 19 пшеница. Един картоф. И 2 такива. Ето. Хора, обаче остават още много да се им, които тук ще са доста... Колко доста те ми стигат. Стигат, нали, смисъл 9. Едно картофче, едно такова. Окей. Да. Смисъл, не в мен. В тях. Смисъл. Не може да нахраня един път. Правите пак да имат бъде. Да махам се от тука. Обаче хора все пак ще взема експириенца. Окей, сега 100%. Окей, значи... И сега някой друго, например... Това. И след това... Това сега ще взема да дам храна на прасетата. Изчакайте хора. Значи хора, при прасетата съм и в момента ще ги храня. Не на малкото, а на голямо. И на това голямо, и на това. Хора, смисъл се надявам да стане. Смисъл хората трябва да храня много. Стоп тия крави. Хора, ще се опитам да го накарам да прави. Хора, ето, значи ако го накарам.
Хора, ако нахраня това и това. Опа. Хора, 15 левел вдигнах. От това цялото. Сега е време да го убия. Готово. Касетата вече са мега мъничко. Така че пасенце. Сигурно съм. Нямам хора. Нямам повече картофи, имам две още такива. Хора, между другото сега всъщност ще си взема кокошки, за да може да имам. Хора, ще си взема кокошки, защото от тях най-бързо се вдига лавъл. Сега като се замислите ми тати за пера, за стрелин, да. Цяло трябват ми кокошки. Аз буквално не... Аз забравих, че ми трябват буквално кокошки. Най-вече ми трябват кокошки, защото искам стрели за лъка. Ова, знаете ли колко? Не стига изкопава нещо хубаво. Бъде направя нещо хубаво, не изкопава нещо, което удържи. Не мога да изяват аз. Влизам с... Хора, според мен да... Това ще им е дума. Смисъл хора, ще е по-важно да приберем овце. Овце. Това забравих. Овце. Да видим друга овца. Има ли някъде тук? Важно да приберем овцете. Значи искам ти да дойш с мен. Ти моят села с мен. Поне ти. Ако няма да срещна твой приятел, поне ти ела. Моят селато. Защото всъщност не кажа да убивам всички овце. Деца. Айде бутни. Влез. Моят си падни. Добре, сега няма да ги таковам, няма да ви закачвам. Някой, само ще влизам в къщата. Хора, кокошчици. Хора, имам още много неща да правя, така че моля, ако някой от вас вече е по-развит, моля да ми каже как да направя толкова много работи, защото аз нищо си нямам и на идея просто. Така че хора, извиняйте, ще спа на пауза. Хора, направих, не знам си колко от тези, пак 27. И хора, ето вече имам 10 стрели. Кокош месо имам 2. Между другото, ето тези исках да взема. Хора, понеже в момента не ми трябват тези, ще ги оставя тук за сега. И когато ми трябват, ще ги взема. Ще взема смисъл от тях. Ще взема. А не когато ги взема. Смисъл, да. Да. Смисъл, ето, да. И така.
Значи, добре. Само че ще си ги мръдна хора, имам 10 стрели. Казах ви, оставете ме чудовище. Тебе чудовище. Хора отново станат. Йо. Ето вече съм по-добре. В смисъл. Опа, овцата да взема уит да я привърка. Да взема уит да привърка овцата. Значи овцете са в различно място, което ще е ето. В смисъл са отделно от другите мобове, което мисля да е. Нищо. Докато не ми... ето. Тук съм! Ако ти продължи, ще стане секунда. Смисъл моя тела. Моя ти се ела. Ела тук моя ти. Моя ти се. Мога да се изляза. Сега да построя въгъждане за кокошките. Опа, аз съм много умен и го направих на гъщото място. Добре. На гъщото място в гъщото време. В смисъл... Не. Това според мен да е толкова по-добре. Да, според мен не трябва да е трябва. Да, сега се чуди, после няма да се чуди, ама никак. Просто да отида там.
Къде си, бе? Да ми дойде да ми седе мечо. Сами трябва. Хора, тук беше пълно с овци. Закривам се, че беше пълно с овци. Много странно, че ги няма. Ето ги. Няма ги, ама друг път. Само ще убия една такова, защото просто... Между другото си взем колкото и да пълни. Хубав смисъл. Това ще е малко трудничко сега. Сори, ако става много дълго видеото. Ехо, семпълвца. В смисъл кокошките работа ми не знам. Хора не ми се обикават, така че просто. Другия път. Хора, според мен за днеска беше напълно достатъчно това, което направихме. Хора, че видеото става час и нещо просто. Хора, сори, че става час и нещо наистина, просто. Добре, да изчакай само малко. Хора, това беше това е баба ми. Изчакай! Това бях аз, хора. И нещо видео е доста дълго вече.
защото вече имаме поредица. Не знам, преди в този канал имали сме поредица. Това е главният ми, първият ми канал. Хора, така че се надявам да стигнем поне 1000 абоната тук. Така че абонирайте се, лайкнете това видео. Чакайте. Абонирайте се, канете към банката, лайкнете това видео и аре. За да не ми влезе някой зомби и аре. Чао.